Марина, здравей! Изключително много се радвам, че те виждам отново и че нашата работа по предоставянето на твоята информация на български език продължава. Здравей! Здравейте, здравейте, България! Да, много се радвам, че съм тук и с каквото мога да помогна. Днес ще бъде пак квантъм структура, как се мобилизира структурата в нашата реалност. Ако има думи, които не разбирам, разбира се, Ник ще помогне, нали, да преведа на български. Благодаря ви много за вашата вяра в това, което говоря и се надявам това да ви помогне в бъдещето ви като структури на това, което искате да видите в живота си. Благодаря много. Да, Марина, отклика на първите две видеа, които направихме, беше изключително позитивен. С мен се свързаха много хора, които искаха да ти благодарят, не знаеха по какъв начин. И писаха ми няколко хора, които казаха, че техният живот и техният мироглед се е преобърнал на 180 градуса с първите две видеа. И хубавото, което мене ме много зарадва, което просто отново искам да кажа, че един от хората писа, че сега за първи път се чувства, че вече тъмните сили или негативните структури нямат власт върху него, защото той е разбрал как квантъм структурата функционира. И в този ред на мисли съм изключително щастлив и радостен да продължим днешното задълбочаване с материала. И в нашия предварителен разговор говорихме за това, че днес ще говорим за мобилизиращите структури. Да, сега днеска ще учим за как се мобилизира всичко това в квантъмата, около където сме всички. Когато, нали, погледнеш нещо и видиш нещо, става като квантъмна структура около тебе, като холограма. И сега ще започна да обяснявам, ако има нещо, Ники, моля, че се питайва. Защото това е малко сложно. Ако не го разбирате, моля ви се, спрете, пак го повторете. По принцип минава към 15 минути, докато една квантъмна структура, те ми казаха, се разбира. И когато в действително се разбере добре, може да се мине на следващия начин. Защото след като научим и как структурата минава, трябва да се приложи като физически. И там тогава вече стават най-големите трудности, защото едно е да го знаеш на материя, друго е да го практикуваш. Защото трябва да контролираш твоята емоция и чувство, да разбереш, че това, което виждаш, е само холограма. И ти можеш да я мобилизираш холограмата, което днеска ще учим и как се става мобилизацията в тази холограма. Okay? Защото, както говорихме, ние имаме тези frequency, как се казва, Ники? Честотите на светлината, да кажем, на този лазер, как се казва лазер? Да, на този лазерен лъч. На този лазерен лъч, където аз мога да го измеря с разни машини. Да, може да се види точно дължината на вълната в нанометри, да кажем. Дължината на вълната да се види и то се измерва в херцове, нали, за една секунда, колко пъти тази вълна с две думи се върти. Да кажем е 1-2 и тук ти е една секунда. За една секунда. После 1-2 става, нали, за 2 секунди. Колко вълни са минали. Значи, ако измервам това нещо, това ще бъде за една секунда. Се измерва вълната е втора, ще бъде, да кажем, 2 херца. Така се измерва вълната. За една секунда колко пъти тази вълна е минавала. Значи аз ако направя така и аз мога да го измеря, нали? Аз ви казвам повърхностно, за да може да се разбере, нали, колкото може по-лесно. Значи 1-2 за една секунда колко пъти е минавало и тогава знаеш колко херца минава. Значи представете си, ако е прекалено бързо, те като ти кажат 300, да кажем, херца, нали, означава, че за една секунда 300 от тези вълни минават. Значи, представете си вибрацията, дето става толкова бърза. И това нещо е по този начин. Обаче, какво учихме в началото? Че 3 вълни, нали, frequencies, нека да ги казваме frequencies, защото по целия свят те знаят frequency. Така че да се учим поне
нали, което е глобално, нали, както го говорят. Да кажем, ако имаш 3 от тези, които са подобни, с 2 думи на вълна, които са similar. Подобни? Similar? Да, подобни, да. Да, подобни. Ако имам 3 от тези, как ги учихме ние тези неща? Значи е първата, втората и третата. Ако те са 3 подобни на frequency, те могат да бъдат 2 херца, обаче 0,0.2, едното, другото е 2 херца, 0,0.1.2, там. Те ще бъдат подобни на frequency. Нека да кажем, Марина, само да кажем, може би по-конкретно да кажем, че са близки една до друга, а не подобни, защото подобни малко трудно се разбира. Близки, съвсем близки една до друга са честотите на отделните frequency. Да, значи те са близки и те се събират по този начин и става, нали, говорихме, става като молекула. И тази молекула, понеже от, нали, това frequency, което става магнетационно и гравитационно поле и почва да пулсира. И като почне да пулсира, почва да се върти. По средата обаче имаш нулата, където все едно, че си в централното място нали, на тази енергия, където нищо няма, нищо не се чувства, то е нулево. И от това поле вече стават полтарни, вече са паралелно, се преместваш на други реалности, като почне да пулсира, то се привърта и минава и става на друго поле. Това нещо го учихме първия път. И тогава вече имаш един свят и правиш втори свят, където като дадеш тази вибрация, каквато и вибрация да е, ти я даваш и я преместваш на ново поле. На нов свят. Значи това е един свят, това е втори свят. И в този свят ти правиш подобни образи на тези, които си виждал тук. Така че ти въобще нямаш нищо общо с това поле, когато се преместиш тук. Но имаш подобни на вибрации, ситуации, които стават. Сега, как се мобилизира това нещо? Трябва да контролираш емоцията си. Когато нещата се превъртят по този начин, нали, като знаеш как става квантъма около тебе, когато видиш нещо в твоята холограма, нали, ти си тук, и в момента почваш да мислиш за нещо. Тази мисъл има вибрация. И когато стане по-силно и продължаваш да мислиш и свържиш с сърцето, тези двете от сърцето и от мисълта правят друго поле на вибрация. И сега с 2 думи ти мобилизираш вибрацията на сърцето с вибрацията на вълните на мисълта и това нещо става друга вълна. И това трябва да е постоянно. През деня, когато станат ситуации, по този начин ти почваш да го правиш. И по този начин ти почваш да мобилизираш такива полета едно след друго, които са подобни на вибрации през деня. Подобни на вибрации какво? Чувства. Чувства и емоции. Чувството е вибрация, емоцията от сърцето е вибрация и когато сложиш действието, тогава го кристализираш в материя. И затова те казват тройна структура, защото трябва да е мисълта, трябва да е вибрацията на мисълта, вибрацията на сърцето и сега действието. Нали, действието, като сложиш и действието, тогава вече става и затова те го казват симфония. Всеки лъч за себе си, когато се събере и мобилизира, тази холограма, която става, която ти правиш като молекула, което ти е целият свят, защото не забравяй, че тази молекула, която ти правиш, става до тебе, да кажем си ти, и става и отива до безкрайност, до цялата Вселена, където прожектираш света, звездите и като се върне обратно, пак отива до тебе. Затова всичко е направено от тази молекула, дето отива до безкрайност, се събира до безкрайност. Но трябва да се мобилизира, за да се знае точната вибрация. А тази вибрация, ако трябва да го измерваме, става на геометрия. Но тази геометрия няма само, да кажем, една вълна, тя е мобилизирана, тази холограма, от симфония на различни подобни на вибрации вълни.
Така че не е само едно. И по този начин, затова те го казват mobilizing, нали, структури, мобилизиращи структури. Защото ти мобилизираш от различни вълни една структура, която тази структура, ако аз го измеря това поле в момента, ще има един лазер, нали, лъч, обаче този лъч вътре ще има много други тоналитис, нали, такива... Междутоналности, междутонове. Междутоналности, точно така. Което те ми го обясниха е като симфония. Така ми го казаха. Като симфония. Така ми ги обясняваха. И затова, когато кажат, нали, 425 Херца, тези 425 Херца е мобилизация от различни вълни като симфония. Вътре има различни холограми, като геометрия, където, да кажем, едната вълна може да образува такава геометрия, другата вълна ще образува такава геометрия, третата ще образува нещо друго. Е така да дойде. И по този начин това всичкото става като холограма от геометрично поле, обаче не забравяйте, че това геометрично поле, което в момента направих, да взема друг, е всъщност вълна. Лъч, който може да се измерва. И затова това е малко по-трудно. Това нещо става като X and Y, как се казва на български? Да, като мерителната система в математиката, Хикс и Y. Хикс и Y, точно така. С две думи, аз в момента мога да измеря в какво поле и каква холограма съм в частта, защото ако измеря тук, много добре знаете, че аз ще намеря Хикс и Y. Къде се намирам в това поле. Но това поле, това мобилизиране, винаги се върти по този начин в Вселената. И никога тази холограма на вибрация молекула, защото не забравяй, че тази молекула си ти и тази молекула е Вселената. Тази вибрация на молекула непрекъснато се сменя полето вибрацията. Значи, ако тук е да кажем 2 Херца, ти може да мобилизираш нещата, да принтираш същите хора, същата ситуация, за да, нали, да виждаш какво става, обаче като се преместиш, ставаш в друг свят, в друго поле, съвсем друг свят, но ще има подобни, да кажем, нещо да е 2 Херца, ще е 2 Херца, point, нали, 0,00, там в милиони може да бъде Херца. Марина, разрешаваш ли в този момент да направим малко обобщение, просто за да за тези от хората, които следват мисълта ти, да има просто кратка пауза, да направя кратко обобщение и да видим дали и аз съм го разбрала и слушателите така са го разбрали. Добре, ти ми кажи на български, защото аз да не съм бързо. Добре. Да, сега, първо искам да напомня, че ние живееме постоянно в една огромна холограма. Ние не живееме в една реалност, която за всичките е еднакво валидна. Всеки живее в една холограма и ние сме част в една по-голяма холограма. В тази холограма, която сме ние създаваме чрез вибрацията, чрез фреквенцито на нашия ум, на нашето сърце, на нашите чувства и на нашите действия. Това са 3 различни вълни, вибрации, фреквенции, с които се обединяват. И в центъра на нулевото поле, в полето на нулевата точка, всъщност ние с тия обединени вибрации, ние от един момент в следващия момент постоянно препроектираме и се движиме в нова реалност. До тук правилно ли те разбрах, Марина? Да, точно така. Добре, сега продължи, моля ти се, защото просто искам хората да имат едно синтезирана пауза по време на изказването. Да, правилно. Да, защото иначе става много сложно и понеже постоянно такова. Да, мерси за това. Всъщност това е за което е как става мобилизацията и какво става при мобилизацията и защо е толкова важно да се синхронизира мисълта с сърцето, с действието, за да може всичко това да стане и ето как става геометрия от всичко това.
когато се мобилизира. Всъщност така мобилизираш. Ние ще отидем и на много по-сложно от това, защото това е само частица от знанието. Нали? После следващия път ще говорим и как това нещо 1+1, как 1+1 на квантамата е 3, ами не е 2. И как става, казва се fluctuation, как се казва? Да, флуктуации просто. Как? Флуктуации. Флуктуации. Аз тая дума не я знае. Значи флуктуации. Как става така и как събираш това да стане тази холограма? Може да се измерва в положителна и може да се измерва в отрицателно. Значи, Марина, ако нямаш нищо напротив, може съвсем малко да се задълбочим още в това, което ти каза, защото ти го предостави по изключително разбираем начин. И ако нямаш нищо напротив, може да отидем в отделните времеви линии и да предоставиме и знанието за 1+1 е 3. Ако ни остане днес време. Добре, обаче сега искам още преди да го изтриеш, да ти задам няколко въпроса за мобилизирането на структурите. Това, което ти каза, всъщност в мобилизирането на структурите е много важно да стане тази синхронизация, тая симфония на отделните вибрационни структури от мислите, от сърцето и от действията. И във този ред на мисли сега имаме един проблем тук човечеството, че много хора са изпаднали в страх и всъщност те мисловно искат да отидат в позитивното, обаче вибрациите на сърцето, те са хванати в страх. И сега искам да те попитам, какъв е твоя съвет? Какво могат тия хора, които в момента се страхуват, които обаче искат да си сменят честотата, как да го направят? По какъв най-лесен начин могат да излезнат от тая негативна страхова структура и да отидат към позитивната? Това е knowledge за това нещо. Затова аз Добре. трябва да мина през това знание, за да отговоря на този въпрос. Добре. Тогава преди да минем там, може ли да кажеш още нещо повече за точката на нулевото поле, която се намира в средата на тази молекула, както ти я каза? Ти беше казала, че тя е портал. Да. За нулевото поле е всъщност, то пак влиза в това знание. Защото ти неутрализираш каквото и да видиш пред себе си. Това трябва да се обясни с това. Задаваш въпрос пред това, да. Добре, тогава предлагам да минем към 1+1 е 3. Добре, айде сега ще изтрия и ще почнем. Значи това беше мобилизиращи структури видео, нали, за това. Сега ще минем още по-голямо знание, 1+1 3, как една система с друга система и как те правят флуктуации. Всъщност за тези хора, които и на български не знаят, това е движение нагоре и надолу, като една амплитуда. Нали така? Да, флуктуира, движи се, пулсира може би. Пулсиране може да се каже. Да, ама пулсирането е пулса, ама трябва да се знае флуктуация. Да, който всъщност не знае какво е флуктуация, да напише в Google флуктуация, ще получи, има и видеа, които показват движението на една флуктуация. Да, поправя с тази дума, защото аз не я знае. Да, няма проблеми, хората вече чуха флуктуация или fluctuation, това е едно и също, да. Значи, ако кажа fluctuation, значи разбере, че... Хората знаят, че става дума за флуктуация, да. Добре. А сега Марина, докато изчиства дъската, само ще кажа, че мобилизиращите структури са видео номер 2 от английските видеа в YouTube канала на Марина. И тези от вас, които разбират и английски или желаят да чуят цялата тази информация и на английски език, могат да отидат в Quantum Manifestation сезон 1, видео 2. Пак казах, в YouTube канала на Марина, там мобилизирането на структурите е обяснено на английски език. Казва се The Harmonic Reactor. Да, това е името на канала. With the I, Marina Jacobi with I. Alright. Сега почваме към 1+1 3, нали? Точно така. Да го напишем и 1+1 equals 3. Нали? Защо така става сега? 1+1, аз го казвам това нещо за една холограма плюс втора холограма прави трета холограма.
Значи между тези двете холограми, това е холограма, да не го забравяме, значи това е холограма, и това е по средата, не забравяйте това нещо, че това е един свят, това е втори свят, нали, и шифтинг става, нали, говорихме сега за шифтинг, че се премесваш от една холограма в друга с чувствата, с емоциите и това става на кванта много бързо. Значи аз ако се премеся от тук до тук, ти с две думи от мислите и чувството го прожектираш това в полето, в мейтрикса, матрицата и оттам прожектираш друга версия от себе си. И друга версия от всичките твои познати, мебели, чаши, води, всичко, каквото си помислиш, минава, го прожектираш обратно. Там. Но това поле с това поле е съвсем друг свят. Ти само взимаш вибрациите от това поле и ги прожектираш пак в новото поле, за да продължиш, което се нарича таймлайн. Нали говорихме за това нещо в предните видеота? От една паралелна реалност, втора паралелна реалност, трета паралелна реалност от подобни на вибрации, херцове, правиш таймлайн. Става една линия. Таймлайн. Една времева линия. Една времева линия. Не го забравяйте това. Сега, как ще направим, че 1 плюс 1 идва 3? 1 плюс 1 3 от тази холограма свят и втората холограма свят, аз правя мутация, събирам ги двете и правя резултат, където този резултат ще бъде трета холограма, обаче ще бъде на положително или отрицателно, както ти го искаш. Значи сега ще ги направим така, за да се разбере. Ако това нещо ти е, да кажем, ако ние сме тук на трето поле, което е трета dimension, как се казва? В трето измерение или трета плътност? Добре, трето измерение. И ние имаме възможности за пето измерение. Това ще бъде пето измерение, нали? 5D измерение, dimension на английски. Сега, третото измерение на холограмата си има определени херцове. Нали, ние не знаем и точно какви са херцовете, те ще се измерват. Всеки момент, като се изместваш от тук до тук, как говорихме сега, че тази холограма ще има подобна, но няма да е същото, защото ти си в друг свят, друга холограма. Същото нещо става от тук. Обаче, ако сега искаш да направиш нещо положително или отрицателно, искаш да кажем нещо да стане в живота ти, където да е положително, да няма непрекъснато история едно и също да става с теб и ти не можеш да разбереш защо непрекъснато става по този начин. Когато дойде ситуация и твоето чувство в холограмата, да кажем, която ти си в ситуация, в момента нещо е станало. Не забравяме, че това е холограма, това е матрица. Твоето чувство, като видиш какво става в твоята холограма, чувството на сърцето и емоцията, която ти имаш, може да е негативна. И ако твоята емоция е негативна, чакай само направите и да се разбере напълно какво става тук. Да не забравяме, че това е една таймлайн. Една времева линия. Една времева линия и това е съвсем друга времева линия. Третата времева линия е на негативност, да кажем. И петата лева линия е съвсем друг свят, където е над полето, в което ти си в момента. Сега, ако имаш ситуация, която тя се чувстваш негативно и видиш, че е негативно, трябва да си кажеш да, благодаря на съзнанието, че ми показваш какво става. И когато кажеш, че ти показва какво става, тогава говорим за нулевото поле, където твоето чувство трябва да се неутрализира. С две думи, да ни даваш възможност това, което виждат, да ти свали емоцията на негативно, да се чувстваш зле. Защото в момента, в който ти направиш чувство, няма значение положително, отрицателно, тогава на следващия момент, където ти направиш, се преместиш, пак ще бъде на негативно. Защото това е вибрацията от чувството на съзнанието и на сърцето и твоето действие, което ти мобилизираш, говорихме за мобилизация, да се
да се преместиш в новия свят, където е ново поле, нов свят на структура и ти от нулевото поле, каквото и да е станало, се преместваш и правиш нова холограма, но тази нова холограма е пак на отрицателно. Защото ти не си се сменил чувството от негативно да отиде на положително. Трябва да си кажеш да, благодаря, разбирам какво става тук. Нека сега аз да почувствам положително, независимо, че виждам отрицателното. И твоите чувства, емоции и действия, които ще почнеш да правиш, трябва да отидеш на положително. Какво да направя, че аз да сменя тази холограма от негативна на положителна? И тогава ще започнеш, когато видиш, че това нещо става, ти се преместваш сега в следващото поле, обаче ти разбираш какво става. Започни да почнеш да правиш чувства от сърцето, чувството, и съзнанието се включва, където да отиде сега положително да се чувстваш. По този начин ти мобилизираш всички ти симфонии на тази холограма и ги мютираш в положително. Но не забравяйте, че това е само холограма. Дори и да го чувстваш това нещо, може да продължаваш да виждаш в това поле части от негативност. Ще продължаваш по същия начин да действаш положително, с положителното сега. И следващата холограма да започне, то ще бъде между двете, да започне да бъде положително, отрицателно, докато направиш момент след момент, непрекъснато да почваш чувствата да се чувстват и действията и мисълта на положително. По този начин почваш да мутираш цялата си холограма с чувствата и да почнеш да върти всичко на ново поле, където нещата, които ти почваш да мутираш, да стават на положително, а не да са между отрицателно. И не забравяй, че когато мютираш, може да продължаваш още да виждаш, че този човек, че тая ситуация продължава негативно да действа. Но ти, независимо, че виждаш холограмата на негативните действия и ситуации от този човек или ситуации, ще продължаваш да си конструираш положително и да мислиш положително, независимо, че виждаш част от негативността, за да можеш да го мютираш и да почнеш непрекъснато на следващия момент, когато дойде положителна ситуация, да продължаваш на положителното поле. И затова между първата холограма и втората холограма, където е една холограма и втора холограма, това са различни 1+1, накрая ще мобилизираш всичко да бъде на положително резултата. Между отрицателния резултат и положителния резултат, ти като почнеш да действаш, ти ще ги мобилизираш, където всичко това да стане като част накрая, резултата от всичко това да стане на положително. Но колко време ще ти отнеме ти да мутираш това нещо и да продължаваш, с две думи, ти продължаваш добро да правиш. Продължаваш да се чувстваш добро, независимо, че да виждаш негативното. Ти можеш да виждаш, да кажем, той нещо цял месец да се бориш с някой от семейството. Обаче, не забравяйте, че това трябва да е в неутралност и от тук вече идва нулевото поле. С две думи, ти трябва да си готов, че този човек или ситуация, която искаш да преобразиш, да си готов този човек да не е повече до тебе, но в същото време ти да търсиш ситуациите, да ги конструираш, за да може това да отиде на положително. Но това положително, накрая резултата може да е без този човек от тази ситуация. Но как ще стане? Трябва да оставиш това на нулево поле и да си готов. Ако, да кажем, обичаш някой прекалено много, обаче този човек, който е до тебе, не се държи добре с тебе. Или изневерява, или прави истории. И ти обаче продължаваш да се опитваш да бъдеш добра с него. И в един момент, може да е жена, аз не говоря по принцип,
И като виждаш обаче, този човек продължава колкото и добра да си, колкото и добър да си, да прави негативни неща, е време ти да оставиш на нулево и да почнеш да си вземеш страха да го примахнеш, да разбереш, че всичко това е холограма, да си кажеш, че имаш абсолютно всичко това, което ти е нужно, но действия да вършиш без страх. И ако трябва, отдели се от този човек. Ти можеш да кажеш, ама той държи дома, той има пари, значи ти ще продължаваш да живееш по този начин. И някой да те манипулира. Оставаш в холограмата на негативността тогава. И когато ти продължаваш да се казваш, че не можеш, и продължаваш да се казваш, че няма друг начин, ти ще се премесиш в същото поле, същата линия, където ще бъде негативно, защото ти не даваш възможност да се промениш чувствата, вибрациите и действията да отидат на положително и да почнеш да вибрираш на по-високите нива, където нещата лека по лека ще ги мютираш да отидат на положителен резултат. Но за да стане положителният резултат, ти трябва да почнеш чувството и действията, да имаш силата, да знаеш, че ти можеш. Дори което не виждаш, като почнеш да правиш действието, отиваш при своя съсед, отиваш при майка си, брат, сестра, взимаш си багажа, каквото можеш и отиваш там, защото ти няма да позволиш повече по този начин някой да се държи. Ако трябва, работа ще търся, работа ще премеся, но все нещо ще стане, да знам, че аз съм добре и трябва да виждаш себе си, че си добре. Трябва да знаеш, че си добре. За да можеш да конструираш това нещо, трябва в чувства и в съзнание ти да си мислиш вече, че ти си там. Да го виждаш. И не да си казваш, това нещо ще стане, ами това нещо вече е. Ти да се чувстваш, че ти си свободен. Да се чувстваш, че имаш това нещо. Да се чувстваш, че ти имаш любов и красота в живота, дори и да не го виждаш. Защото ти ще мютираш една холограма и ще направиш друга. Но за да се кристализира и да стане 100% outcome, как се казва outcome? За да се материализира просто, за да стане накрая резултат. Точно резултата, да. Ти трябва да го правиш непрекъснато. Дори и да не го виждаш, да си мислиш, че е това. И действията да бъдат така, че ти да се освободиш от това нещо, от това робство, което всъщност ти прожектираш. Какво учиш? Учиш да конструираш реалности и да ги развалиш. Не се казва развалено на български. Как е на английски? Construction and deconstruction. Да се конструират и да се разглобят, да се деконструират. Да се вземат в съставните им части в обратното поле. Да, защото ти, за да можеш да конструираш новото, трябва да деконструираш другото. Трябва да го примахнеш, но не да го отхвърлиш, ами да го мютираш. Защо не можеш да го отхвърлиш? Защото това, като се преместиш в негативно, е част от твоята холограма, която ти конструираш. Значи, с две думи, този човек, който е при тебе и ти прави тези негативни ситуации, е твоя прожекция. Прожектираш го. Дори в момента, когато мен ме гледа, ти прожектира ти, става така в холограмата. Ти си тука, в твоята холограма ти си готов да ги учиш тия знания, ти почваш да търсиш, правиш действия. И от твоето действие ти му прожектираш в твоята холограма, прожектираш от сърцето, затова сващаш този материал, защото е от сърцето, където прожектираш мене в твоята холограма, където аз съм друга версия от тебе. Защото всичкото това е холограма матрица. И с две думи става холограма в холограмата. Твоята холограма прожектира друга холограма, където аз в моята холограма да кажа, аз живея в Щатите. Ти живееш в България. Ами как така по едно и също време ние говорим и си приказваме? Обаче какво учиш в тази комбинация на холограмата? Положителност. Защото ти си готов да го направиш. Така че когато искаш нещо да става, трябва да има постоянство. Да не се отказваш, защото то продължавало да стане. Продължава да става, защото твоите действия продължаваш ти да се чувстваш в мъка и че нищо не можеш да направиш. Аз искам да ти кажа, че ти можеш да смениш
това нещо и като го смениш, ти можеш да го мутираш тази мъка в положителния резултат накрая. Защото ти променяш чувствата, мисълта, чувствата и действието на положително, дори и да виждаш отрицателно. Защото ти трябва да мутираш тази холограма, за да стане положителна. Значи, не можеш всъщност... да твоята холограма. Трябва да я мютираш. И когато я мютираш, трябва да знаеш, че със сигурност 100% вече ти си свободен, дори и да не го виждаш. Защо? Защото когато казваш аз съм свободен сега, аз съм чист сега, в момента сега вибрацията прожектираш. Няма да ти прожектира в бъдеще, защото в бъдеще няма бъдеще. Всичко, което прожектираш в холограмата е сега. Няма минало и няма бъдеще. И правиш паралелни реалности, която правят линия на... Как беше пак? Времева линия. Времева линия, която тази времева линия в един момент ти си постоянно на положителната времева линия. Не, че няма да имаш разни ситуации, където да преобразуваш, но много бързо ще преобразуваш от негативно на положително. Добре. Защото ще знаеш как да го правиш. Марина, искам да ти задам сега няколко въпроса, които са свързани с това, което ти каза. Благодаря ти много за тия доста детайлни обяснения. Мисля, че няма нужда аз да ги синтезирам отново, защото ти го предостави по изключително добър начин. Мерси. Сега, имам няколко въпроса зададени от зрители на първите две видеа, които всичките са свързани с това, което ти казваш. И аз бих желал да те помоля да дадеш просто кратък отговор, за да може да продължиме нататък. Сега, един въпрос е много интересен и той казва, и човека иска да те попита следното нещо. Има ли неща, които по никакъв начин не може да променим? Да, има, ако си направил контракт. Договор. И с две думи идваш тук на Земята, преди да дойдеш на Земята, да кажем великите сили, или идваш като през извънземните, както стана с моята душа, за да помогнеш на планетата. Сега, аз ако трябва да се оженя за този човек, за да правя тази работа, да кажем каквото и да се опитвам да направя, където и да отида, или да се премеся, така ще станат нещата, че аз ще се запозная с този човек. И вече когато направиш връзка с великите сили, да кажем както аз, те почнаха да ми казват, прибери се вкъщи, не отивай там, не направи това, стой тук. И по този начин те те контролират как да мутираш тази fluctuation, където ти да отидеш на положително, когато вече имаш този контакт. Така те мобилизират между реалностите, че ти помагат да отиде на положително. Не ти казват с 100% какво може да стане. Но ще каже, Марина, не дей казвай нищо. И в един момент аз се оказвам в ситуация, където ако аз бях казала нещо, аз разбирам с какъв човек си имам работа. И този човек няма да е положителен към мене. И такива ситуации стават, когато вече аз не съм по-специална от вас. Аз съм, с две думи, напред пред класа. С две думи, аз завършвам, ви почвате да го учите. По същото време аз уча от Council of Nine и от Pleiadians. Всеки учи от някой, защото и те имат ерархис. И по този начин, когато са дойде, да кажем, от извънземните и направят нещо, или да кажем великите сили, и имаш да каза някакви, тези велики сили, ако ти имаш някакъв урок, който е изключително важен да се направи, ще направят всичко възможно ти да отиваш по пътя, като те ще ти помагат по пътя. Някой път имаш мисъл, която идва, ти не знаеш, че те са ти я казали. И ти правиш, защото трябва да си там. Ако имаш урок, ние говорихме за кармата, ако имаш урок, който ти се го акумулиран, където е негативно, и понеже си активиран сега да минеш към положителните полета, всичко ще става така, че при тебе ще идва тази ситуация непрекъснато, докато ти изчистиш. И ето по този начин се чисти. Като непрекъснато почваш да правиш положително от сърцето, за да мутираш това, да отидеш на положително. И ако това нещо стане, ти докато не го приключиш този урок,
Не можеш да промениш нещата, докато не отидеш в сърцето. Защото за да видиш новите нива на пето ниво и нагоре, където вече е ново ниво на полета, трябва да мутираш в сърцето. Затова трябва да се акумулира добро, да се прави добро мислене, добро съзнание, добри действия, за да може ти да почнеш да акумулираш вибрацията на сърцето, да се вдигне молекулата на мислите, молекулите на действията и всичко това, за да стане, да почнеш да виждаш реалности на пето ниво, където пак ще бъде реалност в реалност. Ти можеш да видиш някой, че минава през големи проблеми, но ти винаги в тая реалност на каквото става ще имаш положителни, 1+1 ще бъде положително. С две думи, да кажем, става някаква какафония, вода няма. И ти си казваш, о Боже, какво ще правя? Няма, о Боже, какво да правя. Да, благодаря, че ти ми казваш какво става в моята холограма, в колективното на холограмата. Ма нека аз в тази колективност, аз да направя така, че да имам холограма, където аз имам всичко, не ще имам, аз знам и аз чувствам с любов, че аз имам всичко, от което имам нужда. И по този начин аз няма само да медитирам за това нещо, ами аз две думи правя холограма в моята мисъл, че аз имам всичко и го чувствам, че имам всичко. Аз съм щастлива. В същото време ще поема действия, ще изляза навън, ще потърся вода, на то ще се обадя, на ония ще се обадя, ще тръгна някъде и в същото време така ще стане, че ти ще мобилизираш 1+1, където ще дойде на положителния резултат и ти ще намериш водата. Така че ти трябва като игра на криенка. Как се казва на български? Да, на криеница, да. На криеница. Ти знаеш, че е там водата, ама къде ще я намериш, няма да знаеш. И ще почнеш да правиш действия, където знаеш, че водата я имаш, но как ще стане, дай сега да играя тая игра, да видя аз къде ще я намеря тая вода. Ако един ми каже не е груб, ще каже благодаря, защото този, който идва и е груб с тебе, той е в холограмата ти, прожектира се, обаче той не отговаря на положителната структура. И затова по този начин се държи. Благодаря, аз ще продължа да стоя на положително от сърцето и ще продължа да правя действия да намеря водата. Защото аз, ако съм видяла в своето ниво на мислене, че водата има, то и значи водата е тук, но аз трябва да конструирам и да мобилизирам моите действия, чувства и мисли на положително, за да наконструирам накрая 1+1 да стане 3. С две думи 1+1 идва 3. Марина, благодаря ти за това хубаво разяснение. И сега има един чудесен въпрос от един зрител и той е много важен според мене. Каква е ролята на молитвата в това нещо? Защото сега ти кажа, о Боже, човек, има много хора, които мислят, че чрез молитви могат всъщност да получат помощ и може би едва ли не да прескочат една холограма или просто чрез една молитва да получат помощ, да им се каже къде е точно водата. Каква е ролята на молитвата в проектирането на реалността в твоето учение? Ами молитвата е важна, обаче не може само да е молитва, защото с две думи ти виждаш, че да кажем става цялата тая какафония и ти се молиш, обаче седиш в къщи и нищо не правиш по въпроса. Трябва да се конструира с действието. Когато обаче научиш това знание, в действително сърцето мине и действията и мисълта мине на по-големите полета, тогава конструирането това нещо да стане, може да стане инстантения. Ти можеш да го помислиш и да го видиш, да го мобилизираш направо пред себе си да стане холограма. Така че няма да е нужно ти да ходиш тук и там и да вадиш пари, за да го имаш. Това е знанието. Ние може да направим всичко инстантения, но докато стигнем и на това ниво, ние трябва да се научим и как да мобилизираме и тази алхимия на нашата матрица. Без това нещо да знаем и как да ръководим и мислите си, да контролираме сърцето, мислите и да взимаме действия, как ще се научиш ти да го практикуваш, да конструираш и деконструираш различни реалности от тази алхимия, като не знаеш как работи.
И молитвата е всъщност мобилизация на холограмите. Значи ти казваш, че молитвата може да се допълни просто като допълнителен метод в работата на шифтването на отделните холограми. Не само това. Когато дадеш молитва, ти даваш молитва в цялата Вселена. Но с молитвата, когато я правиш, няма да... Ако правиш молитвата включи сърцето, като се представиш, че народа е добре, че вода има за всички. Ще се представиш това, което ти искаш в молитвата, защото в момента, в който ти се представиш, аз искам да почваш да чувстваш какво ще стане, ако имаш водата. Ще се радваш много. Значи, като си го представиш, ти правиш моментално холограма в твоето съзнание, където в целия свят водата има. И когато правиш молитвата, чувствай, че водата имаш, че хората са щастливи. Представи си как хората пият вода, как хората намират вода. И го правиш в Вселената, ти го пращаш това нещо, нали, тази молитва с Вселената, с чувството и с образа, това ти е матрица. Мисълта ти е матрица. Става матрица като холограма. Това нещо ти го разпространяваш от чувството на сърцето и матрицата с мисленето трябва да е по едно и също време. Значи, когато ти правиш молитвата, не само да се молиш, аз се моля, всички имаме. Обаче искам да се моля с чувството от сърцето, че вече го имаш, защото тогава мобилизираш тези вибрации и това го пращаш в Вселената на матрицата и вече кой ще се обади, кой ще ти помогне, остави това да е безкрайност. Защото когато го пратиш в твоята холограма, в Вселената на твоята холограма, не знаеш как ще дойде обратно. Не знаеш кой ще намериш, като тръгнеш да правиш действието, не знаеш кой ще ти даде водата и как ще я намериш. Марина... Затова правиш молитвата, но не прави само на, да кажем, на тос или на оня. Остави, прави молитва, че всичко го имаш, без да правиш айдъл, как се казва на български. Без да идеализираш, може би? Или... Да кажем, моля се на Jesus Christ, да. Моля се на Аллах, моля се на Той. Моли се, като знаеш, че го имаш. Ти може да се молиш на Господ, нали, на Jesus, обаче тогава го правиш само на едно поле. Защо ни дадеш на цялата Вселена, на Господ, на Аллах, на всичко, на цялата мобилизация? Не го прави не го конструирай само това може да ти помогне. Не, това е идея на холограма. Остави молитвата да отиде на цялата Вселена, на Господ, на цялото място. До всички иерархии. До всички централи на холограмите, на извънземни, на Господ, на Аллах, на Джизъс, на каквото и да е там. Всичко на твоите учители. Това да ти се помогне. Защото по този начин не даваш... когато се връща обратно от Вселената, връща се обратно по всякакъв начин. А не ти, ако ти се помогне, само Пенка ще ми помогне. Значи, ако търся вода, само Пенка може да ми даде вода. Георги няма да ми даде вода, защото аз съм решила той да не ми даде вода. Ами, какво ще стане, ако Георги дойде и каже, аз имам вода, ти какво ще кажеш? Няма да ми я даш водата, защото аз искам Пенка да ми я даде. Зато и като търсиш, като мобилизираш и като искаш нещо с молитвата, емоцията от сърцето трябва да има тая вибрация, че вече имаш водата. И се чувстваш изключително щастливо и хората имат водата. Всички си наред. И като правиш действията, остави който както и намери. Чакай сега да видя как това ще стане. Марина, стигнахме до един изключителен интересен момент. В този момент, мисля, че в който стигнахме и това, за което ти говориш, е изключително мощно послание, защото става дума за едно концентриране на мисли, емоции, думи, действия на цялото поле на вибрация. Цялото същество, цялото съзнание вибрира само изцяло в една посока и по този начин сменя реалността. И сега момент е много важен. Искам да ти задам следния въпрос. Пасва перфектно. Планетата Земя в момента се намира в
процес на преминаване от едно измерение в друго измерение. Виждаме актуалните процеси, които се случват. Всеки вече ги вижда. Сега, консула на 9-те в това отношение беше казал едно нещо и искам да те помоля за разяснение, защото всичко е свързано с това, което ти каза. Да се държиме далече от медиите, защото те ни замърсяват вибрацията. Постоянно ни се говори негативни неща в социалните медии. Stay away from social media. Постоянно ни се говори какво да правим, какво да направим. Оттам идва една камара манипулация. И същевременно обаче ти беше казала в едно видео, че за да се вземат правилните решения, ние трябва да сме запознати какво се случва навънка. Не може просто да сме с затворени кепенци на очите и просто да не ги разбираме тия неща. И в това отношение искам да те попитам, защото сега много хора отиват в конспиративните теории, изплашват се от тия конспиративни теории, същевременно знаят за закона за привличането, че нашите мисли привличат реалност, че ние сме създатели. Получава се една така много опасна смесица. Хем хората знаят, че те създават своята реалност, хем консумират изключително много социални медии и същевременно, както и ти каза и консул на 9-те, човек трябва да е информиран, не трябва пък и напълно да е без информация. Моля те, обясни, искам да поговориш на тази тема. Къде е границата? Колко да знаеме за това, което се случва на заден фон на негативността и по какъв начин обаче, въпреки че го знаеме, да останем в позитивното и за това да се държиме далече от медиите. Моля те, коментирай тези неща. Добре, сега истината е, че действително, понеже планетата минава на ново ниво и негативната страна също гледа да си направи, да си остане в паралелната реалност, където да те затвори, да не може да успееш да вдигнеш матрицата си, да отиде на ново поле. Това е целта. Това е с което всичко правят по този начин, за да прожектират вибрации, където ти да се затвориш сам, да прожектираш полета, където да останеш в твоето поле. Защото те ти използват енергията. Сега те използват енергията по много начини. Ние сме говорили за черни сили, говорили сме за сатанически истории. Много добре се знае какво става в тези неща и как използват тази енергия. Защо е нужно да се знае? Защото ти ако знаеш какво правят, ти ще можеш да кажеш да, благодаря, аз знам какво правиш и няма да дам разрешение или да тръгна да ти гледам твоите видеота, защото знам какво говориш. Няма да отида и да взема да кажем това хапче, защото знам какво има вътре. Нали? И почваш да се търсиш, да се конструираш нови начини, както давахме пример с водата, да знаеш, че всичко е наред, като дори да виждаш те какво правят в същото време, ти продължаваш да правиш положително. Ако трябва, отиваш месеца на лозето. Или ако трябваш, казваш на няколко приятели, дай да отидем, то си има лози, дай всичките да се съберем там, да си направим и да се поддържаме. The Council of Nine каза, така че в тези времена най-добре е, вместо да ходим и да се борим и да бягаме от злото, да се съберем като семейство и всеки да почне да си помага с пари и с работа. По този начин не само се причистваме кармите, ако имаш недоразумение, но се учиш ти от сърцето да ги подобриш, да има прошка, да се съберете заедно и по този начин те казаха, ти ще направиш конструирането, където накрая ще имаш положителни резултати, когато стават всичките тези негативни неща. И поради тази причина има както негативното събори, така и положителното. Както има хора като мен, дед говорим за положително да отидем, така има хора, които са в негативното, те вярват в това поле. Това е съзнанието. Те друг начин не виждат, освен по този начин. Няма съдене това. Разберете, че това е техният начин на мислене. Ако този техният начин на мислене не дава и разрешение някой да те манипулира, почва да използваш квантовата физика, за да почнеш да конструираш тези неща физически, където положително ти да се преместваш на положително. И по този начин ще започнат от синхронизации хора като мене или различни видеото, където ви намерихте мене. Ами в моя канал, The Harmonic Reactor, има, като са влези на The Harmonic Reactor, отидете надолу, знам, че са на английски,
Но надявам се някой да има, който да проведе тези видеа на по български отдолу. И аз имам там, където се казва Freedom Awakening. Аз съм събрала видео след видео след видео, където се показва какво става и какво зло правят. Но има и положително, има технологии, всичко има там. Защо го направих това нещо? Защото същия въпрос се зададе от американците. Къде да гледаме, какво да правим? Както ни правиме добро, негативните пък правят, умишлено объркват народа, за да можете напълно да се объркваш. И някои от тях са агенти, нали, които те могат да бъдат много голям гуру, нали, дето приказва, не знам, що и в един момент ти казва някаква информация, където много народ ще завлече със стои нещо. Много такива има. Аз затова казва, гледайте парите, вижте какво правят. Някой, ако да кажем е много известен, в един момент удря 500 лева на час, ами ти ако ще помагаш на цялото човечество, какви са тия пари? Ще може ли бедняка да дойде при тебе да му помогнеш? Няма да може. Тогава каква помощ правиш? Значи ти си извън полето на сърцето. Не, че давам съдене на този човек, просто е факт, което става. И когато е факт това нещо, тогава направи нещо, отиди други хора гледай. И по този начин, когато ти почнеш да търсиш с действия нещата, защото виждаш, че това не е добро, ще почнеш да конструираш реалности, където хора като мене или видеота като моите или ситуации да ти се покаже какво става. И тогава вече ти имаш шанса да ги научиш тези неща, защото вие може да намерите всичките тези материали от мен, обаче колко добре ти ще го конструираш, какви действия ти ще правиш, за да стане това част от твоето съзнание, част от твоята вибрация, да почнеш ти да вибрираш на тези положителни вибрации. Как ще стане това нещо, ако ти нямаш действия към тези неща, не ги правиш да се материализират? Не можеш само да се молиш и да оставаш друг да прави работата за тебе. Защо? Защото няма никой друг извън тебе. Ами ти прожектираш абсолютно всички, включително и негативните. Защо? Защото ти като съзнание, като цяло, си направил фрактал момент, където да се научиш как това работи, да се научиш какво е зло. Защо? Защото злото е само енергия, вибрация. Consciousness не го гледа като зло, ами го гледа като магнетик, гравитационно поле, където е само вибрация. Но когато дойде извън баланс, ще го балансира, защото consciousness от себе си не може да се самоунищожи. И като види, че нещо изглежда извън баланс, каквото и да е човечество, каквото и да е, каква енергия ще го балансира, където ще го мутира, ще го бомбандира с хора като мене, като вас, но за да стане ти да го видиш това нещо, трябва да го конструираш, за да го видиш. И по този начин ще почнете да гледате, като знаеш, че има, да кажем, някаква телевизия, където само негативно се прика. Да, знам какво правите, много добре знам, че лъжите, абсолютни бандитски истории. Не стой там, не го гледай, не ги гледай тези новини, почни да учиш неща такива. Отиди плети, отиди на село, помогни на някой бабичка, дето продава там за 5 лева разни работи. Аз знаете ли какво направих? Прибрах се преди няколко години и седнах между едни бабички. Нито казах коя съм, нито нищо. Не е важно да говориш тези неща навсякъде, защото го правиш от сърце. Седнах и почнах да беля орехи с бабата и почнах да продавам орехи с нея. И с смях ми, терлици плетах ми. Защо? Защото ми е в сърцето. Аз обичам да го правя. Колко пъти някой от вас го е направил това нещо. И не го казвам, за да е съдене, просто го казвам, нека да се замислим и на тези неща. Какво да направя аз днеска, че да направя положително на някой? И когато видиш реакцията на този човек, без да очакваш нещо обратно, ти почваш това нещо да го акумулираш в сърцето. И точно това аз искам ви да правите. Като почнеш тези действия, акумулацията на доброта ти повишава съзнанието и вибрацията и почва да те тегли към тези полета на положително. И така, че следващия момент отиваш в парка, ще е по синхронизация, понеже ти се акумулирал положителното, да дойде някой от положително и да ти каже нещо, където да ти помогне следващия момент.
И по този начин се сдигаш съзнанието. Затова аз казвам, свържете се с семейство, простете се, почнете да помагате, за да акумулираш положителното в сърцето. Защо в сърцето? Защото, както казах в предните места, сърцето има вибрациите на тези кодове, които отварят порталите от нуловото поле да отиде в една холограма в друга. Защо? Защото тази паралелна реалност на негативните, да кажем, това е негативното, те вибрират на определени фреквенции. И ако е това, да кажем, 3 Хц, полето на 5D, на 5-то ниво, ще бъде в 5 Хц. Ами как ще стане това нещо? Как ще го видиш, като ти дори не знаеш каква е вибрацията? Ти не знаеш, че за да отидеш на 5-то ниво, не знаеш каква е холограмата, не знаеш каква е вибрацията. И няма да я знаеш, защото ти не си го акумулирал в сърцето, където ще почне да акумулира тези положителни вибрации. Защото това е действието. И когато той нещо стане, тогава сърцето ти ще ти даде X and Y, нали, на latitude, altitude. Да, Хикс и Y. Ще ти даде координатната таблица. На холограмата, където се намира. И това ще бъде в номера, да кажем, 5, 7, 8, 9 frequency. Обаче познай това какво е. Това ще бъде абсолютно поле, където, да го обясня по-ясно тук. Като го акумулираш в сърцето, да кажем, се акумулира само с действие положително. Това ще почне да акумулира и това сърце ще събере место, където в холограмата на Вселената ще ти даде положително, къде ти се намираш. Ще бъде холограма. Ще бъде паралелна реалност. Не паралелна, таймлайн. Времева линия. Ще бъде паралелна времена линия. Но за да я видиш тая паралелна линия, ти трябва да го акумулираш, да го мутираш. Защо? Защото ти си Вселената и ти си нафрактал себе си. От тебе се прожектира и Вселената, и фрактала на себе си. Всичко се прожектира, няма никой извън тебе. И когато разбереш това знание, защо да имаме страх? Ами че аз конструирам всичко, дори прожектирам хората, които ми правят тези истории. Защо? Защото аз съм решила да дойда и да се науча какво ще направя, ако някой направи мръсотия. Как ще ти простя? Защо? Защото прошката ще те научи да акумулираш положителното и да направиш нулево поле, където вече от нулевото поле си изчистила абсолютно всичката карма, която се е акумулирала от негативни неща. И като се изчисти кармата, новите полета сега много бързо идват. И зато и при някой ще стане бързо манифестацията, при някой ще трябва да изчисти. Но изчистването става чрез мобилизиране и 1+1=3, както учихме. И трябва сега да знаеш, че го имаш и да правиш действията. А не да кажеш, той гледай го, няма да му помогна след като не ми дава той. Колко пъти сме го правили той нещо? Колко пъти виждаш някой народа да лъжи, за да направи пари, защото да си нахраниш семейството? Ти излъжиш ли за той нещо, че ще акумулираш? И затова е време вече да влизаме в сърцето и да почнем да се помагаме и да си гледаш майката, да си помагаш на бабата, а не да взимаш, защото ти е баба, ти ще отидеш да иземеш последните пари на горката жена. Как може такова нещо? И по този начин ще се научим и ние как да оправяме нещата, да има чистота. Когато има тази чистота, променяш целите паралелни реалности, целите полета. И тогава ще има синхронизация, където ти ще се обърнеш това, което ти трябва има. Как се казваше, как може този човек такова щастие да има? Щастието ни го свързваме с апарата. Апарата е само енергийно поле, което ще се използва, докато ние от сърцето ще се помагаме с апарата, където ние от сърцето ще направим екосистеми, където тези екосистеми от супертехнологии няма нужда да има пара. И това ще дойде.
Затова трябва да почнем да се помагаме и да не е само как аз да стана най-богатия, защото това е илюзия. Тя те отделя, тя прави, не ти дава цялата вселена до безкрайност, ами ти дава condition, как се казва? Условия. Ами, че значи, на тебе, за да стане добро в твоята холограма, трябва да стане само с парата. Ами, какво ще стане, ако ти си бездомен и нямаш пари да дадеш някой да ти помогне? Защо да не конструираш ситуация, където ако останеш в такава ситуация, някой ще дойде и ще ти помогне? Аз в България се прибирам, пак един начин ще дам. Прибирам се в България и виждам на Фейсбук, че едно момченце, Светло се казва, където имаше нужда, те искаха да му махнат, той в барака живееше и се намира в Цветния квартал. И аз викам, майко, давай, веднага отиваме да помагаме. Отивам аз там, обадих се на моите познати, където, нали, на моята социал медия и събрах там каквото мога да помогна. Аз докато се усетя какво става, аз почнах да ходя там да му помогна храна. Ами аз втория ден отивам и аз нямаше и 2 минути, аз се оказах на българската телевизия. Аз не може да повярвам какво става. И обаче за мен това не беше чудно, че се оказах там. Защото стана и нали, аз го прожектирах това и в холограмата на Вселената в това нещо. Да не е само аз. И повече хора почна да идват, този човек му се помага, други хора дадоха, но не бях аз само тази, дето направих така да се помогне. Аз бях част от това нещо. Но в моята реалност стана по-добре. И по-добре, и по-добре. И този човек добре върви сега. След време дадаха му дом и други хора помогнаха и други хора се озоваха. И аз почна да помагам, когато друг човек, мисля, че един от София, мисля, че от Сърбия или от къде този човек помага. Приятели, помагайте на български. Този човек помогна и аз оттам намерих, има някой, дето помогаше и аз така стана. И по този начин, виж как от сърце помагаш, но на мен това ми харесва. Но в този момент аз видях хора, които минаваха. И защо ми хареса това момче? Защото независимо, че беше сакато, това момче правише всичко възможно честно да си изкарва парите. И аз бях направо превзета от щастие към този човек и затова аз почнах да му помагам. Но дари да нямаше, нали? Аз продължих с 2 думи. А знаете ли колко хора аз видях да имат и седяха там и не направиха нищо за него? Когато ние почнем, защо е нужно да се помага? Защото това момче, този Светло, е друга версия от мене в моята холограма, която аз прожектирам. И когато аз му помагам, аз помагам на себе си, аз акумулирам това положителното. Затова, когато видите хора, помагайте. Не тези, които лъжат и мамят, аз много добре знам какво става, нали? Какви лъжи и измами има, но когато виждаш, че чистота има, помагай. Защото когато помагаш, ще помагаш на холограмната expression, нали, ображение на това, което си ти в твоята холограма. Това е, което е нужно, за да стигнем на тези нива. Защото аз знам как се видят нещата. Аз помагам, аз ще ги направя много големи богаташи. Ама ти не можеш да разбереш, че новите полета не са на парите. Ами те са на сърцето. Имаше, така като те слушам, Марина, се сетих за едно изказване на духовния учител Айванхов, който беше казал, че висшата форма на помощ е тази форма, при която ти помагаш анонимно. Не искаш името да ти се изтакава и не искаш ти да си възвишиш егото като голям помощник. Да, защото не е нужно да се знае. Да. Но когато е нужно, ето аз отивам на втория ден, първия ден помогнах, събрах там каквото мога, нали, да му помогна от My Social Media. И на втория ден отиваме и така да му помогна и телевизията се оказа. Там аз се оказах на телевизията. Защо? Защото беше нужно в полето. Аз просто го казах, за да могат хората да имат и така като един пътепоказател, ако тяхното желание за да помогнат, за да си покажат колко са големи
благодетели, тогава цялото им желание да помогнат идва от фалшива, от грешна насока. Да, това нещо го видях, всъщност и там. И имайте на предвид, че затова казвам положително отрицателно. Ти можеш да използваш телевизията за отрицателно да се направиш на велик, нали? Обаче може да дойде в ситуация, където пък твоето действие ще даде благодарение на телевизията, как се казва, ще даде пример на другите да последват. Да. Така че има две нива. Затова една материя, която би отрицателно и положителна в зависимост както се използва. Нали, един нож може да се използва за да се реже хляб, може да се използва за да се убие човек. Да, точно така. Марина, изключително ти благодаря за днешното видео. Знам, че нашето време за днес свърши и мисля, че за нашите зрители този епизод с тези изключително дълбоки лекции и разяснения са изключително полезни. Благодаря ти отново за отделеното време. Скъпи приятели, който гледа тези видеа, знае добре английски език и в момента има желание, възможност да помогне за разпространяването на тази информация, може да помислите дали не желаете да подпомогнете хората, които не разбират английски език, с това да започнете превеждането, транскрибирането на видеята на Марина Джакоби. Това е работа, която не изисква вече кой знае колко време, а би помогнала на изключително много хора. Просто така го давам като призив. Който желая да помогне на Марина с дарение, нейните контактни дати са на нейният канал и на нейната интернет страница marinajacobi.com. И така, Марина, ще се изключително много радвам да се видим отново и да продължим предаването на информацията. Да, мерси, Ники. Ти всъщност можеш да сложиш links directly за underneath your video. Да, разбира се. Линковете към твоят канал и към твоята интернет страница ще са под това видео. И така, благодаря ти отново за отделеното време и всичко най-добро. Да. Между другото, ако сесии съм заета цяла година напреди, така че съжалявам, че няма отворени сесии в момента, но наистина съм много заета. Ако искате да направите букинг, нали, за това, трябва да е за другата година. Много се извинявам, че е така, обаче аз наистина съм много заета. Така че благодаря за това време. Благодаря за вашето доверие и от моето сърце за вашето. Обичам ви всички, България. I love you so much. Така че ще се видим следващия път. Благодаря много.